И здравейте хора, аз съм KillerBG и днес ще играем на Clash Royale. От много време не съм снимал на Clash Royale. И днес съм ви приготвил може един free chest или два. Един Golden, два Silver, един Crown Chest и един Giant Chest. Нека първо да почнем от free chest. Честове може би. Free chest, така. 48 голд, 1 мега миньон, 8 спеар гоблина, време за голден честа, 177 голд, найс, 6 роял джанта, 19 спеар гоблина, аз май че ги използвам, 3 еликсир колекторови, върках се. Guardians! Супер! Нека да отворим Crown честа. 400 голд, 2 джема, 13 барбериана, 16 спеар гоблина, 18 бомбара и 5 мускетари. Време за този сигур, че ще го отворим. 69 голд, един бомб тауър и естествено един роял джан. Секунда само. Нека да отворим джан честа. 1416 голд. Рейдж. 23 мускетари. И 208 роял джант. И това се казва чест. Ще апгрейднем 3 мускетари. Роял джанта. Нещо, което ще... Да не трябваше да го апгрейдвам роял джанта. И мускетарите. Хора, в този епизод ще направим няколко битки. Да видим какво ще се падне. В другия епизод на Clash Royale, така се каже, ще бъдем крадци, смисъл, срещу който играем, ще му взимаме дека. Това беше много голяма грешка. Добре, ще направя и тъй. Ще пусна и тъй. И кулата ще се изнесе. Опа. Това не беше много добра идея. Не! Ето направо ме струши кулата. Дали ти по-бързо бе. Ето направо ще ме разбих. Ти трябваше. Зап. Ще увидят принца. Сега ще изчакам. Пусна един бейби драгън. Да ги замани малко. После пускам принц. Не, всъщност ще блокирам атаката. Ето се чакаше. Плиз. Ето. Тази без часа запа можех да го отнесам. Дай, плиз, ето. Да. Ай сега ми каже. Да, кака ще я блокираш? С принца, молец.
още един път. Това се сече. Побързо бе. А така, сами се фана в ръчичките. Давай, смело, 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 смело. Супер. Так му го дръпна. Давай, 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 давай. Пип. Айде. Айде, айде, айде. Не. Не, нет. Не. Стига е. Тай ще е много гадно. Да, аз всъщност имам миньони. 8 лева. Няма да си сложа. Нашето на банкерите без това не върши никаква работа. Сега. Добре, без това ще блокирам атаката с миньон хорда. Ще пусна първо миньон хорда малко. Добре, вече е време. Така да ми се забере малко. Давай, ръш. Добре. А така е това. Да не беше много добър дефенс от негова страна. Сега мега миньона ще му отиде. Поне ме свармих малко демидж. То ще ме сварми са цялата кола. Бягай! Той много ясно. Тази като ми сваря малко, те направо ще ми почти цялата кола ще ми вземе. Сега ще порам пак същата атака. Нищо. Ще пробвам от тази страна. Те тъкно са няма взели барбериани. Да видим колко ще свармя. Николко. Всъщност свармих малко повече. Той намери ще му отиде колата. Ще му ударя тук един зап. Да се чуди коста. Не. Е така наистина вече не си познал. Е така вече не позна. Съм една. Така. Не, за какво ли гублим барела? Давай. А така. Той на мене да не ми влезе с една атака. Че тогава стане лошо. Айде. Струшихме колата. Силвър. Чест. Направим още една битка и ще свършам клипа. Сега аз направо ще го ръшкам. Така и така. Той сега скелета на кой ще направи? Направо аз викам да не се спират. Давай. Тук колата ще да му отиде, ама той дефенсира якът. Сега ще му атакува якът. Аз ще хвърля колен барела.
Ние се разменяме Goblin Barrel, бе. О, доста така. Направо ми направи кулата на мармалата. А, така, давай. Бъде по батъл рано. То обаче няма да ми даде да струша тази гола. Дай принц. Ето. Кога да, той много ясно, че после скелета на армия. Той, никой не използва скелета на армия, сега всички използват. Аре, плиз, брат. Плиз. Пуп. Това се искаш. Само да ни фаер спирита. Сега тук нищо няма стане, но аз ще му дефенсирам всичко. Сега ще пусна принца и миньор хорда. Ме даде ли? Събера толкова. Той не. Сега. Ще направим така. И ще пуснем и това. Не. А така, давай. Давай. А така. Давай. Газ до дупка. Газ на жиголата. Ето. Той направо ми разказа играта. Но хора, аз мисля да тук свършим клипа. Ако искате още клипа, пишете долу в коментарите. Абонирайте се. Дайте по един лайк. Аз бях GamerBG и бай.